Здравейте хора, вие са Super Gamer и днес ще правим лек опенинг и ще се бием. Така, както виждате, имам клан батъл чест 6 от 10. Разполагам с 2 фри честа, 1 краун чест и 1 голден чест. Не е много голям опенинга. Така, да започнем с фри чествата. 75 голд. 2 диаманта. 11 голем. И 9 айс спирита. Така, втория фри чест. Пак 75 голд. 1 гоблин хът. И 9 файр спирити. Така, сега, нека преминем към краун честа. Така, 470 голд, 3 диаманта, 7 мортара, 49 айс спирита, 7 тумстона и епик карта лайтинг. Така. Сега голден честа. 188 голд. 1 Royal Giant. 3 Elite Barbarians. 3 Barbarian хата. И 22 Spear Goblins. И сега отиваме на хита за клипа. Не чак толкова голям, но е клан батъл чест. Не е 10 от 10, но е 6 от 10. Пак е нещо. Така, 828 голд, 2 фаербола, 4 гоблин хата, 7 валкири, това е добре, епик карта Ексбол и 124 елит барбериани, хора. Аз ги ползвам, това е много добре за мен. 124 елит барбериани, вече мога да направя на 8 левел и това ще направя. Така, както виждате, вече съм станал 9 левел. И хора, може би следващия ми клип скоро ще е на Hero Draft Challenge. Но за сега мисля да изиграя след този дек тук няколко битки. Разбира се, аз съм слаб, не ме винете. Така. Лош. Исках да тръгна. Така. Мinions. Сега ще направим така. И Graveyard. Добре, тук много наточих хвата. Даже мисля, че ще взема. Не. Или пък. Да, взех. Добре. Не убих Уизарда, бе. Ти не лошо. Така, Бейби Дракон, добре оцелях. Сега аз се мъча за главния тавър, сигурно. Бомбичката тук ще им пусна. Добре, тук вече ще трябва да пуснем миньонсите. Извинете тук за ръжа. Добре, ще атакнем направо главния тавър. Тук така. Не да се атакнем, както ми замина. Така. Ще гледам видим, ще няма да направят така
Гадна атака. Пятна точка, толкова на демидж на колата. О, точно на времето съм диалога. Мисля, че тук всъщност Валкирия. Не трябва да не взимат кулата. Тогава тук ще ги изненадам с едни елит барбера на хора. Добре, той не ги видя. Добре, ако видяте си, майко, виждате след 3 думи хора. Трябваше само един фарбол. Така. Сега мисля да изграя още една битка. То случва с Лавахаунд. Тежката артилерия. О, и то на втори. Не знам какво ще го правим този Лавахаунд. Но аз също ще тръгна с атака. Защото не се знае какво ще го правим този Лавахаунд. Затова първо ще трябва да вземем кула. Поне да е кула за кула. Нещо такова. Не, той почти не ми да би демидж. Тук ще атакна с едни елит барбериани плюс Wizard. Вау, минимум 10 пъше 9 точно. Така на Валкирия. Плюс една грейвярд, че ще спусна тук. Добре, почти не взема колата. Двете ми коли са почичал. Ооо, точно това ми липсваше. Много мразя балон, хора. Много мразя тази карта. Тази противна карта. Няма с какво да спра. Имам само Wizard по въздух. Което хич не е добре. И отново тръгва с този проклет Лавахаунд, хора. Сега тук направо ще атакувам. Просто не знам какво да направя, защото той тук не взе кула. И не знам какво се случва, може ми вземе главния тауър, продължава така с този балон тук. И пуска още един Лавахаунд. О, не. Много лошо. Ако го държа 2 секунди. Майко, отново на 53 демидж, хора, направо. Какъв късметлия съм на почина. Какъв късмет. И вече имам почти 2400 купи. Знаете, 2006 за джунгъл арената. И така, за следващия епизод сигурно ще снимам на Hill Draft Challenge. Спея евент, разбира се, имам едно фри влизане, безплатно влизане. Та сега, аз съм в един клан, наречен
зверове. Виждате добре тук. С програмата ще покажа. Зверове. Само с главни. Ако искате, влизайте в нашия клан. Имаме човек джангъл арена и един почти джангъл арена. Аз съм лидер и ще ви направя елитери хора. Ако искате, ако влезете. И заедно с мен и с моите приятели в клана ще събираме за клан честа и клан батъл честа. Така че влизайте и не се притеснявайте. То така може да изиграем още една битка последна, като за финал, и това ще бъде всичко за днескашния епизод. Скъпи дами и господа. Добре, да има, ще ги спра с там една скрипка на смърт. Малко избързах. Добре, този гигант ще ми наби доста дълго. Той ще не успех тази да отира, като знам колко би на един горе. Ако не се изправи. И отново тръгва с този проклет гигант. Ще пусна един грейвер. Тук една скелетонарна. Аз не съм за клона и той не за хора, така че време за радост. Абсолютно равни сме. Така поне не спрях елит барберианите. Сега ми служат клон с Валкирия плюс елит барбериани хора. Много гадна тактика. Тук става малко лошо. Сега ще ги запнем. Ето си за вход тук. Така хора, завършвам това разрезага, аз съм Кърък. И това беше всичко от мен. Дано ви е харесал. Ако е така, дайте палец нагоре. И ако не сте се абонирали, това е най-важно да абонирайте се за бъдещи наши клипове. Така че, аз бях Супергеймер ВГ и от мен имате чао и ще се видим скоро на Хил турнамента.